Някой от вас представи ли си човечеството да живее в пълна тишина? Да, може би сега много хора ще кажат, че това не е възможно, че това няма как да стане, но искам да ви издам една тайна. Всичко зависи от самите обстоятелства. Ако това застрашава живота на хората, то повярвайте ми, те са готови да направят всичко за това. Именно днес в този видеоклип, приятели, ще ви представя един филм, който съм сигурен, че и преди това не сте го знаели. Видеоклипът ще е много интересен и ако накрая на видеоклипа и вие сте на това мнение, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Аз съм Айхан Инфая, това е моят нов видеоклип и ви желая приятно гледане, приятели. Филмът се развива в мрачна Америка, където смъртоносна пандемия се е разпространила в някои северни щати. Най-странното в тази пандемия е, че всеки, който проговори, ще умре. Новинарският репортаж показва графични изображения на някои хора, които са станали жертва на пандемията. В друго видео ужасена жена се вижда как записва видео, докато е в колата. Устата на дъщеря е залепена, за да не крещи, а жената държи знак, в който пише "Не вдигайте шум". Жалко, че твитовете също не спират смъртните случаи. Поради всичко това, правителството е обявило извънредно положение, като инструктира всички да се стоят вкъщи и да изключат своите телефони. Само няколко дни по-късно пандемията вече е опустошила някои региони в страната. Оцелелите пътници се укриват във вагоните, нервно надявайки се, че бедствието ще приключи. Изведнъж детето на една от пътниците плаче и майка му не може да го успокои. Оплашени от чума, групата пътници искат да изгонят бебето, но майката решава да тръгне с него. За съжаление, решението й се оказва фатално, тъй като само за секунда нещо ги застига и напада. След това филмът се връща назад и показва как всичко е започнало. Група археолози разкопават непроучени пещери в Пенсилвания на 1000 фута. Те се натъкват на огромна, невиждана досега тъмна стая и започват да празнуват. Изведнъж обаче те чуват странни звуци, идващи от вътрешността на мините, и изведнъж изследователите са атакувани от неизвестни летящи същества, които незабавно ги убиват и иззад от мината. След което филмът се прехвърля в гимназията в Монклер, Ню Джерси. Глух тинейджър на име Ели Андрю чака автобуса си, когато тип тинейджъри и се подиграват, че е глуха. Тя ги игнорира и решава да се върне от дома пеша. Ели е загубила слуха си в автомобилна катастрофа. Преди 3 години тя е загубила баба и дядо си по башна линия в автомобилна катастрофа. Тя общува с другите, използвайки жестомимичен език и четене по устните. Междувременно човек на име Роб се появява и предлага да я заведе от дома. Двамата са силно влюбени един в друг, но никога не искат да си го признаят. На работа бащата на Ели получава обаждане от съпругата си Кели, която им казва, че дъщеря им отново е била тормозена в училище. Това го разстройва, но той не може да направи нищо по въпроса. Откакто тя е загубила слуха си, Кели е започнала да защитава дъщеря си и често се карат заради това. Ели живее със своите родители, брат си Джуд и неизлечимо болната си баба. Също имат и домашен любимец Отис. През нощта Роб изпраща на Ели завладяващо видео с колония от нещо, което прилича на прилепи, летящи навсякъде. В 3 през нощта Кели събужда Ели и я моли да слезе долу. Тя забелязва, че цялото й семейство е в хола, залепено за телевизора, и гледат много притеснено. Всички врати са заключени, камината е покрита с пластмаса. По новините съобщават, че няколко града в САЩ са атакувани от неизвестен вид, подобни на птерозаври същества, наречени Веспас. Те са се спускали върху човечеството, когато някои изследователи са пробивали древни скални падове, които са били затворени от милиони години. Те са се спуснали върху човечеството, когато някои изследователи са пробили древни скални падове, които са били затворени от милиони години. Тези същества могат да убият хората за секунди, използват шума за откриване на плячката. Поради това правителството на САЩ е обявило извънредно положение и е помолила своите граждани да се стоят вкъщи и да мълчат. Докато всички гледат новините с ужас, Ели предлага да отидат на село, понеже там е по-тихо и по-безопасно. Хю се съгласява и всички започват да опаковат багажа си. Един от приятелите на Хю, Глен, също се присъединява към тях и отиват заедно в провинцията. По-късно Ели и семейството изпират на бензиностанция, за да заредят автомобилите си. Тя се възползва от възможността да изкарат кучето на чист въздух. Докато Хю се опитва да забавлява сина си Джуд, внезапно той чува писъците на Ели и бързо изтичва до нея. Неизвестен мъж държи пушка и моли ключовете на автомобила на Хю, но Глен в този момент пристига на помощ и прострелва крадеца в крака. Вземат му пистолета и се тръгват, оставяйки крадеца да бъде разкъсан на парчета
от съществата. Въпреки това, преди да успеят да стигнат надалеч, групата се натъква на огромно задръстване, което блокира всички междущатски магистрали. Глен предлага алтернатива и те обикарат по черни пътища. Шофирайки през провинцията, Глен изведнъж се натъква на стадо бягащи елени. Той бързо заива с колата си, за да избегне инцидент, но в крайна сметка автомобила им се преобръща. Андрюс веднага отива да го провери и го намира жив. За съжаление, той е заключен и заклещен в автомобила. Семейството опитва всичко, за да спаси Глен, включително използване на гаечен ключ. За да отворят автомобилната врата, даже се обаждат на 911. Но нищо не помага. Накрая Глен осъзнава, че в крайна сметка той трябва да остане там. Така че моли Хю да му даде своя пистолет. Обезпокоеният Хю не иска да оставя най-добрият си приятел сам, но в името на семейството си той се съгласява. За съжаление, точно в момента, когато семейството е на път да напусне района, кучето усеща нещо и започва да лае многократно. Това привлича съществата и те атакуват интензивно. Точно когато изглежда, че всяка надежда е изгубена, Глен, който все още е заключен в колата, започва да стреля с пистолета си, за да примами съществата към него. Той успява временно да спаси Андрюс, но в процеса самия той умира. Докато кучето продължава да лае, следователно те нямат друг избор и Хю приема трудното решение да пуснат кучето от колата им и той умира. Тогава Андрюс разбира, че не могат да си тръгнат с автомобила, без да привлекат вниманието на съществата, така че решава да изоставят. Хю решава да запали автомобила си, за да привлече влечугите към нея и да им отвлече вниманието, и тръгват пеш със семейството си, в търсене на подслон. Те вървят с часове и Лин се бори да овладее своята кашлица, излагайки семейството си на голям риск, и вечерта семейството се натъква на изолирана къща, заобиколена от високи огради и заключена порта. Когато се опитват да влязат през портата, издават шум и привличат съществата. Скоро хазяинът също излиза с пистолет. Очевидно не е наясно с ситуацията. Той се опитва да заплаши натрапниците, но всички същества веднага се нахвърлят върху него и от него остават само парчета. След инцидента Хю оглежда района в търсене на алтернативен изход и се натъква на тунел за дъждовна канализация, който води до територията на комплекса. След като дава зелена светлина, Хю и другите влизат в тунела, но вътре Джуд се натъква на гърмяща змия, който я кара да крещи и привлича опасните същества. Те убиват змията, но те също успяват да отхапят крака на Кели. Когато времето се скъсява, Хю бързо пуска дървосекача, за да отвлече вниманието на създанията и ги нарязва до смърт. В следващата сцена семейството най-накрая влиза в къщата и почиства раните на Кели. Преди да се легне, Ели се свързва с Роб и научава, че неговите родители са били убити от тези същества. Притеснена тя го моли да се махне от града, но преди Роб да успее да отговори, разговора приключва. Сред целият този хаос и отчаяние, религиозен култ набира сила, който търси нови членове и убива невярващите. На следващия ден Лин проверява раните на Кели отново и разбира, че е заразена, осъзнавайки, че скоро ще продължи да се разпространява. Хю тръгва да търси аптека. След час ходене в мълчание, те се натъкват на изоставен град и намират желаната напитка. Те влизат вътре, но там е тъмно и мирише на гнило. Хю събира лекарства, а Ели забелязва яйца на тези същества да се размножават в човешките трупове и те всъщност са разпръснати из магазина. Тя по невнимание издава шум и предупреждава съществата. И сега двамата са заседнали в магазина с няколко веспи. За щастие той има план. Той мълчаливо подпалва факла и задейства пожарната аларма. Шумът от противопожарната аларма и водната пръскачка отвлича вниманието на съществата и двамата успяват да избягат невредими. Отвън към тях се приближава преподобен, който изглежда си отрязал езика. Той се оказва лидер на култа, който набира хора навсякъде и убива невярващите. Човека ги моли да се присъединят към паството му, но Хю отказва и се тръгва. Те успяват да се върнат от дома безопасно с антибиотиците и Кели започва да се възстановява. На следващия ден Ели се приближава до Хю и му казва, че е гледала новини през нощта, в които са казали, че съществата не могат да издържат на силен студ, така че хората в арктическият кръг оцеляват. Тя също му разказва за региони, които са сиви, и това са места, където електричеството е спряло да работи и хората са откъснати от света. Когато батерията, телефонът или компютърът се изтощят, почти сякаш тъмните векове са дошли отново. По-късно през деня култа се появява пред дома на Хю. Той отново моли Хю да се присъедини към тяхната секта, но отново получават отказ. Когато Хю се кани да се върне вътре, той го спира с зловеща бележка, в която се пише, че момичето е плодородно. Хю ги оглежда от главата до петите и се връща. Членовете на култа предполагат, че Хю ще донесе своята плодовита дъщеря за тях, но вместо това той се връща с пушка. Обаче те знаят, че Хю няма как да ги застреля, защото ще създаде силен шум и ще застраши семейството си. Въпреки това, Хю освобождава предпазителя на пушката и членовете на култа най-накрая се тръгват.
По-късно същата вечер Ели получава съобщение от Роб. Той казва, че се отправя на север от страната към скривалището. Това е място, където всички хора могат да бъдат в безопасност от тези същества. Но преди Ели да успее да попита повече за това, тя губи сигнал. В полунощ Хю и Кели се събуждат от странни звуци, идващи отвън. Той грабва пушката си и проверява главната врата. Докато Кели събужда Лин и Джуд, Хю не вижда никой на входната врата. Обаче, когато Джуд проверява, той забелязва малко момиченце на нейната възраст да стои отвън. Момичето изглежда оплашено, така че Кели решава да я пусне вътре. Притеснило семейството й дава топли одеяла и я пита как е стигнала до тук, но малкото момиче не отговаря. Точно в този момент Кели забелязва няколко белега по челюстта на момичето. Те за свой ужас откриват, че момичето няма език. Тя е член на култа към сектата и най-вероятно е изпратена от тях. Семейството проверява кръста й и разбира, че е била вързана с няколко мобилни телефона. Междувременно Ели се събужда в стаята си и забелязва телефон, залепен на прозореца й. Алармата на телефона изведнъж започва да звъни и привлича съществата. В това време телефоните, свързани с малкото момиче, също започват да получават обаждания и семейството се опитва да ги отстрани. Хю хвърля телефоните във водата. В този момент Ели бяга в хола. Докато всичко това се случва, съществата започват да чупят прозорците. Хю и Джуд се опитват да не пуснат съществата в къщата, докато Ели и другите отиват в мазето, за да се скрият. За съжаление, членовете на култа са я чакали именно там. Кели напада мъжете, но те я блъскат в стената, събаряйки я. Мъжете я изнасят. Малкото момиче също тръгва с тях. Разярената Лин напуска безопасната къща. Тя грабва двама от тримата мъже и дава знак на Ели да бяга. Момичето я слуша и щом тя се отдалечава, тя да държи членовете на култа, започва да крещи с пълна сила, за да привлече съществата към себе си. В крайна сметка те идват и ги разкъсват на малки парчета. Останалата част от семейството също излезе навън, но те не могат да направят нищо друго, освен да гледат с ужас. Тогава лидерът на култа се появява и отлича Ели. Преди да се тръгне, той дори се подиграва на Хю да мълчи. Хю, Кели и Джуд спокойно ги следват и започва изнадваща атака. Разгневеният Хю удушава лидера на култа с пушка, но той го намушква в долната част на гърба. Въпреки това, Хю се събира цялата сила и става отново. Той използва класически удар с глава на покойният си добър приятел Глен и събаря лидера на култа, докато Кели разчиства останалите членове на култа. Тя след това помага на съпруга си, като издърпва ножа. Докато лидерът на култа се опитва да се изправи, Хю отново поема неговият случай. Този път той прибива лидера на култа до смърт. След като се събира със семейство, Андрюс се връща от дома, без да говори. И момичето дошло в къщата се тръгва с майка си. След което филмът се премества няколко седмици напред, където семейството се вижда да пътува из страната. Като първо остават в сигурно убежище, което е убежището на последната сцена. Ели и Роб са на лов в гората с жилетки. Филмът завършва с Ели, която се чуди дали жилетките ще се адаптират към студа и дали хората ще могат да се адаптират към живот в мълчание. Ако някой от вас е гледал този филм преди моя видеоклип, бих се радвал да видя вашите коментари и вашето мнение долу под видеоклипа в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. Видеоклипа хареса ли ви? Или кои части не ви харесаха, или въобще видеоклипа не ви хареса? Бих ви бил благодарен, ако споделите вашето мнение. Аз бях Айхан Инфая и ви благодаря за отделеното време. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!